режисьор на Супи Мило. Жорка, държи. То тук е от такова, бе. Тук камионите слизат. Да, музика, че добър циган. Става бе за срам. Кой от среща ли ще излизаме? Давай! Няма. Тук кравите сигурно се излъжават. Може да използваш специални техники за снимане. Той си върви сам. Оп! Давай! Първо трябва да си купиш дръжки. Беше там. Че някой е ново и ще удара бронят. Искаш да слезем да гледаме. Иска да тръгне с малко засилка трябва. Спира някой. Обаче ме тиня. Ме е страх само да не откърта бронята, иначе ще излезе нагоре с малко засилка. Не е късно. Тук с един доч излизахме, но ме ще бе да се засила повече. Ако се засилиш, да не потрошиш всичко. Искаш да я снимам отвънка да си видиш после какво става реално. Хайде. Не, няма да пробвам. Ще обеме да се засила. Добре, ти си преценяш. А ние плюс това тежиме още 300 кила. Не ми се правят брони. Искаш да върни малко назад да мога да излеземе на сухото, да си се пробваш. Така, сей сега. Ако искаш да се пробваш. Да излеземе. И сега вече може би няма да задира. Тя сега се дигна колата. Да. Аре сега слез! Дай слизаш от тук, бе. Тя отпред е по... Напротив, аз мисля, че е точно обратно. Не, напред е по-срязана. Това да не се хлъзне жави. Еми, заобиколи, защото ако се хлъзнеш на долу... Няма да се хлъзне, бе. Не! Не, виж го това. Какъв сирджия. Аз това се чудвам, че окачи, бе. Пах ти въйра.
мястото. Ево, обаче. Ево, браво. Браво, аз не да седим топки да пробвам. Аз също да ти кажа. Баци, май. Макар че БМВ-то, ако не закачи ножа, ще се качи нагоре. Бе, ти го кажеш, да. Ако не закачи ножа долу, ще той е малко ниско. Бахо, малко. Аз това не верях, че ме стане. Ми се виждаше малко.